Събуди се продължава от новото ни студио. Тук при мен удобно на нашия диван сме се настанили с Мариан Станков Мондьо. Монди, здравей отново. Добро утро отново. Зрителите много добре те познават. Знаят, че в всяко твое интервю с всеки твой гост успяваш да извадиш неподозирани неща от него. Всеки път ме питат как успяваш. Аз им казвам, не знам, това е талант. Това е божа работа. Аз имам една теза за таланта, че човек само го пренася в земния си път. Така че е хубаво да го отглежда. Но темата днес не съм аз, а е героят на моето интервю, Надежда Нейски. Това е първата жена външен министър в историята на България и реално тя по този начин счупи стъкления покрив. Познавам Надежда Нейски още от годините си като репортер, които започнаха на онези пълни площади, на които хората скандираха кой не скача червен. И малко по-късно тя стана външен министър. Първото ми интервю обаче с нея беше преди 16 години, в един много сложен за нея период, след развода й и след загубата на изборите от движението на Симеон II. Днес ние говорим за всичко в това интервю, като аз искам да уточня, защото темата с политиците е така, много внимателно трябва да бъде уточнена, че това не е пунктуален портрет на Надежда Нейски. Той няма никаква такава претенция. Това е разговор с един смел, умен и директен лидер. И няма други претенции в него. Ти как я видя след толкова години, годините, в които си стартирал като репортер и сега вече след толкова време тези срещи променят ли? Надежда Нейски всъщност е лидер от изчезващ вид, ако мога така да кажа. Вие дори ще чуете нейната лексика. Днес политиците не говорят така. Така че това е един от най-умните политици, които съм срещал в моята кариера. И това интервю си заслужава да бъде чуто. Пак казвам, фокусирайте се върху историите, които разказваме, защото за първи път тя ще говори за детството си, ще говори за любовта. Разбира се, че ще говорим и за политиката, но някак си политиката е вътре в самото интервю. Така че това е един разговор за една жена с минало, но и с бъдеще. И разговор за това в какво се превръщат мечтите. Нека да го видим тогава. Очаквам с нетърпение. Сигурна съм, че и зрителите. Аз съм Надежда. Знам какво мога, какво искам, кои са границите, които не съм готова да прекрача. И това ме кара да бъда в равновесие с себе си. Едно чувство, което доскоро ми беше много непознато, но няма да скрия, че това чувство ми носи огромно удовлетворение. Никога не съм се взимала на сериозно. Може би консервативното възпитание в детството ми е сложило много силен отпечатък върху личността ми и вече в тази възраст, в която съм, си давам сметка какво огромно значение имат първи 7 години. Пауло Коелю казва, че всеки живот си има лична легенда. Коя е вашата? Може би на едно най-обикновено момиче, което успя да постигне повече, отколкото дори си е мечтало. Онова дяволче, както баба ми на времето казваше в душата, винаги ми казваше, няма да се отказваш. Човек не се отказва лесно. Сте през 60-те на 20 век, едно бурно десетилетие, в Германия построена Берлинската стена, а в бивша Чехословакия се случва Пражката пролет. Това е първият опит да бъде свален комунизма. Куба, Кастро взима властта с революция. Съединените щати са арена на политически убийства. Малкъм Екс, Мартин Лутър Кинг, Робърт Кенеди и Джон Кенеди. Гърция отхвърля монархията. В Колумбия с помощта на ЦРУ е заловен и убит един от символите на 20 век Че Гевара. Съветския съюз изпраща първия човек в космоса, а американците стъпват на Луната. Елвис Пресли е кралят в музиката, а Мерилин Монро става новия секс символ в света. В България обаче започва ерата на Тодор Живков.
Кой е най-яркият ви спомен от детството? Решението, което взех да се опитам да щупа стъкления покрив над главата си. Спомням си, че по тези времена аз много исках да следвам журналистика и близки на моето семейство ми казаха, това е политическа специалност, вие не сте от благонадежно семейство и тя няма да намери поприще в журналистиката, така че по-добре да завърши българска филология. И си спомням, че се амбицирах и на практика на изпита си по български език бях класирана на първо място от всичките 5000 кандидата. Това беше моята първа голяма победа и първият случай, в който си казах мога. В мене се бореха две души. Едната на доброто дете от доброто семейство, което се опитваше да оправда очакванията на своите родители, и другото скрития бунтар, който все се надяваше, че в един момент ще му се отвори възможност да започне своето пътешествие в непознатия свят отвъд завесата. Време голяма част от децата бяха отглеждани от бабите и дядовците си. Аз имах прекрасни баба и дядо. Моята баба беше завършила френска филология. Дядо ми е завършил право Софийския университет, но сме били отнели правата по това време комунистите да практикува и двамата навиваха роторчета вкъщи. Тогава имаше такова понятие като надомна работа и въпреки това те отделяха много време за мен да ми четат приказки. Има едно схващане, че философията за живота я взимаме от родителите си. Вие по какво приличате на майка си? Може би по амбициозността. Майка ми е боец. Две неща ми казваше. Никога не лъжи. Помня, че един от редките случаи, в които ме напляска буквално, беше когато я излъгах. За какво излъгахте? Аз чупих една статуйка, такава спомен. Тя си беше донесла от някъде една фигурка, която много харесваше и с деца играехме в стаята и аз я пернах с една възглавница и тя се счупи. И след това тя ме попита къде е и аз казах, че не знам къде е. Тя каза, как може да не знаеш? И тогава тя ме напляска и ми каза, че всяко нещо може да ми прости, но никога лъжата. И още го помня този урок. В Библията се казва, чуй родителите си. Кой е най-ценният съвет, който сте получавали от тях? Баба ми, примерно, винаги казваше, че трябва да бъда скромна. Дядо ми казваше, че трябва да бъда различна. А майка ми казваше, че трябва да бъда себе си. Кой от починалите ви близки усещате най-близо до себе си? Може би дядо ми. Те обичаше да лови риба и ме водеше на различни места със себе си да ловиме риба. И си спомням, че ме наричаше синко. И аз като дете винаги питах, защо ме наричаш синко, аз съм момиче. И си спомням, че ме караше да лова черви, да хващам скакалци, прибирах ги в малки кибритени кутийки, след това ги използвахме за стръв. Те отделяха някакви течности, които ми бяха изключително неприятни. И той винаги ми казваше, няма да бъдеш глезана като баба си, защото моята баба беше дама в условията, в които са живяли, разбира се, и доколкото позволявало времето. Учеше ме да заковавам пирони, с него сме лепили тапети. Живота ми с него беше интересен и много, много ми липсва. Той доживя началото на промените и когато аз получих предложение да стана говорител на СДС, отидах при тях, при баба ми и дядо ми и им казах. И баба ми, която беше живяла в периода на терора и на заплахите, тя непрекъснато се страхуваше нещо да не се случи с някой член от семейството. И тя каза, защо точно ти? И аз казвам, защо да не стана? И тя казва, ми защото знаеш какви са комунистите, знаеш, че е бурен периода, могат нещо да ти направят. И си спомням, че дядо ми каза, някой трябва да го направи. Никога няма да забравя тази реплика. И си мисля, че той искаше да бъде част от променящата се България. Колко наивни бяхте в този момент? Много. Толкова наивни, че да смятаме, че промените ще станат лесно. Но тогава на моите 29 години
аз въобще не съм си давала сметка също какви огромни интереси всъщност си изправяме. Може би пък от друга страна това е хубаво, защото вероятно ако си давахме сметка, щяхме да се страхуваме. Una de esa noche sin final me trae tu voz cada mañana. Коя беше най-лошата ви година в политиката? 2001 година, когато загубихме изборите от Симеон Сакскобургготски. Моята представа е, че правителството наистина направи забележителни неща във всеки един аспект. И смятам, че ако имахме шанса да продължим още един мандат, България наистина щеше да достигне точка, в която да бъде съпоставима с другите нови демокрации във всяко едно отношение. Онова, което дойде след нашето правителство, за мен беше лишено от всякаква политическа логика. Може би имаше емоционална, но нямаше политическа. Кой беше най-щастливия ви момент? Сигурно е банално, но най-щастливия момент беше, когато паднаха визите. Какво помните от този ден? Как се случи? Обади ми се премиер, обади ми се Иван Костов. А след това ми се обадиха, разбира се, от Брюксел. Цялото външно министерство знаеше и Костов ми каза тогава, ела бързо в парламент. Помня, че от емоция ми прималя. Някой ми даде един валидол, аз казах, ще ми стане лошо, не мога да изляза да говоря. И Костов ми каза, не трябва да излезеш, трябва да говориш. Помня колегите ми в залата, много повече, отколкото помня собствените си преживявания. Много е особен този момент на триумф, на искрена радост. В политиката няма много често искрена радост. Може би това беше мой миг. Това е труда на много мои колеги, на практически на цялото правителство. Това не е работа само на външния министър. Но аз имах привилегията да бъда външния министър на това правителство и всъщност да сложа черешката на тортата. Личен триумф ли е избора ви да бъдете част от само 29 души от света на политиката, които в рамките на година разглеждаха въпросите за бъдещето на света в Харвард, или това го намирате за напълно естествено за вас? Аз го приемам като оценка и бях изключително развълнувана от този избор. Тази една година беше, може би, много сериозна година на равносметка. Имах възможност да погледна всичко, което съм сторила до този момент от корено различен ъгъл. Тази година се научих, че трябва от тук нататък да давам. И стигнах психологически до това свое решение, че от тук нататък аз не се стрема да стана някой, да бъда някой, да получа определена позиция. И това е, може би, един от най-сериозните уроци в Харвард. Миналата година, докато вие бяхте в Харвард, едни хора завършили Харвард, влязаха в активната българска политика. Имате ли обяснение обаче защо правителството Петков не успя? Реалностите ли са други? Или представите ни за политика са различни? И двете. Това беше повече поколенчески бунт и за един период от време така ги изолира само в тяхното поколение. Няма основание да не се вземе доброто от това, което предишните са постигнали. Аз отидех в Харвард в период, в който вече бях лидер. А те учиха в Харвард и дойдоха, за да станат лидери. Това са две различни философии. Аз мятам, че доброто образование е винаги изключително необходимо, но то не е достатъчно. Лидери трябват на България? Трябват ли нови лидери? Няма нови и стари лидери. Има добри лидери, успешни лидери и неуспешни лидери. Аз не вярвам в идеята за силните лидери, защото и Путин е силен лидер, но не е добър лидер и не е ефективен лидер, както се вижда. Смелостта е да те е страх и да продължиш да правиш това, което смяташ, че трябва да правиш. Избори или кабинет, кое беше правилното за България в този момент? Няма еднозначен отговор. Аз смятам, че трябваше да се направи усилие за създаване на кабинет, но си давам сметка, че какъв да е кабинет може да бъде
по-лошо от това да няма кабинет. От години се провежда съзнателен опит да се разруши и компрометира парламентарната демокрация. Аз мятам, че това е изключително опасно, че се прави преднамерено. Дискредитирането на партиите и партийния живот сред обществото е умишлено провеждана политика. Кой има интерес? Хората, които мечтаят за силната и здравата ръка. А това е диктатурата. Ето вижте Путин, силната ръка. Вижте какво може да причини един човек, не само на собствения си народ и собствената си държава, но и на съседна независима държава и на целия свят. Това тежнение към силната ръка и към човека, който по същество те разтоварва от отговорността да взимаш решения, защото някой ще се погрижи за тебе. Няма такива вече ситуации. Тази идея, силната ръка, мачото, човека, който ще ни избави от проблемите, ще ни освободи от това или от това, ще ни поведе към рая. Няма такива хора. Дори Христос не е успял. Кой е големият грях на българските политици днес? Неумението им да общуват. Всъщност езика на омразата, песните на омразата, компроматите, каквото и да било, вицовете, с които уязвяваш противника, политическия, да уточня, идват, когато не ти стигат аргументите. Аз искам да видя дебат по същество, по проблеми. Аз винаги съм била десен политик, имам много съществени различия с хората, които мислят вляво, но аз никога не съм си позволявала да уязвявам политическите си опоненти на личен признак. Чувате ли тази песен, която беше представена като политическа сатира за бившия шеф на кабинета Петков Лена Бориславова? Да, чух. Какво мислите за това, което чухте? Върнаме години назад, когато и за мен бяха написани песни. Помня, че тогава го приех много болезнено. Когато си млад и в този смисъл ми е неприятно да видя, че те усмиват по този начин едно момиче. Те могат да имат критики към нея за нейно поведение, за политически позиции, по един или друг въпрос или за начина, по който ги защитава. Но да направиш подобна песен е проява на много лош вкус. Издава много дълбоки комплекси. Как приемахте това, че ви наричаха хубавото Наде? Тогава ме дразнеше, след това почна да ми харесва. С годините човек почва да има нужда от комплименти. Това познато схващане в България е, че тя като добре изглежда, нали, можем само да гадаем как е успяла. Така да го кажем пак по-политически коректно. И аз винаги се шегувах тогава, че добре изглеждащата жена в политиката трябва да бъде два пъти по-амбициозна, за да може мъжкия свят да й прости това. Промени ли се начинът ви на обичане през годините? Със сигурност. Станах по-дълбок. Станах по-осъзната в любовта. Научих се да ценя малките неща, малките жестове, детайла. Какво разбрахте за мъжете с годините? Че са различни. Добре. Има мъже и мъже. Има различни мъже. Мъжът до вас, Светлин Ненски, той на какво ви научи? Да вярвам в себе си. Беше ли важно? Аз, когато казах в началото, че не се приемам насериозно, някой път това дори стига до крайности. Той винаги ми казва, че се подценявам и че мога много повече от това, което правя. А пък аз винаги отговарям, че той вярва в мене повече, отколкото аз вярвам в себе си. Но тази вяра и тази подкрепа значи изключително много за мен. Да се влюбиш в по-зряла възраст, когато вече имаш семейство, вероятно прави нещата много сложно. Така е. Прави ли ги болезнен? Прави, защото причинява болка на много хора. Трудно взех решението от тази гледна точка, но в един момент човек си казва, най-така важното нещо в един човешки живот е правото на щастие. Оставаш безмълвен, когато направиш този извод за себе си. Какво ви държи заедно? Магията да откриваме живота заедно. Колкото и да звучи така, дори по някаква степен наивно или детски, защото ние сме хора на все пак на години, той прави живота ми интересен.
И това е изключително. Защото казва, че човек остарява, когато дойде скуката. С него никога не ми е скучно. Спорите ли? Непрекъснато. За какво ви критикува той? Той обича да спори. Критикуваме за много неща. И аз го критикувам, но той е по-критичен, ако трябва да бъда честна. Аз знам, че ме критикува с обич и не се дразни, иначе аз не съм човек, който много обича критиките. Как мислите, какво ще напише историята за вас? Тя се опитваше да променя света около себе си. Тепърва ще видим дали е успяла. Мислите ли обаче за мемуари? Рано ми е. Добре. Почнала съм да пиша една книга, но толкова много още неща искам да свърша. За мен е писането е като йогата. Човек стига един етап в живота си, в който има нужда да се обърне към себе си. Аз все още съм обърната навън. Но ми се струва от целия разговор, че сте готови да се върнете към голямата политика. Зависи какво е голямата политика според вас. И винаги, ако кажа да, всеки ще пита каква искате да станете, като малките деца. Човек може да прави политика и без да бъде на позиция. Защото дори това е много по-софистицирания начин. За мен голямата политика е политиката на промяната. Аз, ако не мога да променям, нямам интерес към политиката. Кой беше най-трудно наученият ви урок до тук в живота? Да прощавам. Толкова ли трудно беше? Трудно ми беше. На кого искате да кажете прости ми днес? На себе си. Аз първо трябва да се помиря с самата себе си, да си проста. И смятам, че когато си проста за много неща, тогава ще продължа напред с нови сили. Но за какво най-много ви боли до тук? Че не съм имала достатъчно време за моите две момичета, които бяха малки. И това е време, което не мога да върна. Давам си сметка, че има моменти, в които съм ги пренебрегвала. Опиянението от цялата тази промяна, която се случваше около нас, тази дрога, която е политиката, беше толкова голямо, че сега си давам сметка вече колко много съм им липсвала. Мислила съм, че това може да бъде компенсирано от бабите, но присъствието на майката никога не може да компенсира, да бъде компенсирано и затова ме боли. Това ли е големия ви грех? Смятам, че... Личния грех? Да, личния може би да. Кое обаче се оказа ахилесовата ви пета? Това, че съм жена. Както се казва и ахилесовата пета, това ми е и шанс. Ако днес 18-годишната Надежда ви срещне на улицата, какво ще си помисли? Добре изглеждаш за възрастта си. На финала въпроса, който винаги питам. Ако бяхте Господ, какво бихте казвали за Надежда Нейски? Има още път пред теб и живей го по най-добрия начин. Много ви благодаря. Аз също.